Американският филм Свада. С участието на Дърк Бенедикт. Линда Блеер. Ричард Фарнсворт. Мат Кларк. Джон Ван Нес. И Бен Джонсон в ролята на мистер Беллас. Песните са от Уили Нелсън и Хенк Кокран. Оператор Дон Майкъл Бърджес. Сценарий и режисьора Макс Кливън. Кажете, моля. Я, малко. Какво казахте? Суров ли? Суров. Тоест, съвсем ли да не го затопляме? Хей, сержант, какво правиш, бе? Видях го не спутя някъде, си седнал. Това трябва да е някой от твоите възпитаници. А, сержант, какво ще кажеш? Като го гледам, какъв е миризлив, по-мяза на кълбой. Фермерчо. Шефа. И Джинни е с него. Здрасте, Ширли. Както винаги. Как си? Караме, а ти? В армията ли си бил, синко? Попитахте, на война ли си ходил? Боже, Боже. Видях го с очите си, но все пак не мога да го повярвам. Такова поведение и то
с мистер Беллс. Никой не си позволява такова нещо. Сержанта, ява. Да? Видяхте ли оня? Да. Знаете ли кой е? Никой не съм го виждал преди. Видяхте ли, че говорих с него? Май не ме чуваше. Чувал ви е. Шърли говори с него, той чува. Видя ли му куртката, специално, от специалните сили? И сина ми беше такава. Да, но може да е купил от някой от битаците. Той не ми излезе на биш военен. Може би грешиш, сержанте. Ще ми направиш една услуга. Ето една снимка на Джек. Ето ти 10 долара. Питай го, моля, не ли виждал някъде сина ми? Сър, дори да е наистина военен, едва ли е виждал Джек? Все пак направи го. Чакай малко, приятелче. Това ли е името ти на куртката? К. Хансън. Виждал ли си... Слушаш ли ме? А? Много е приказлив, нали? Да го фърлим в реката. Да се поискъпе. Може би няма да вони чак толкова. Не е лоша идеята. Ти какво ще кажеш? Няма ли да се обадиш най-седне? Чакай. Сигурен ли си, че е същия? Как да не съм сигурен? Разбира се, че съм сигурен. Да му фърля едно парче олово. Я дай да си го види това. Синко, знам, че ме чуваш. Искам да излезеш и да ми разкажеш разказа. Твоя разказ. Мистер Бевъл страшно ще се ядоса, ако не го върнем. Особено след това, което се случи на моста, наистина ще иска да си поговори с този човек. Щеше да е много по-лесно, ако веднага ме беше извикал. Сигурно са го изплашили страшно. Изплашили? Той е всичко друго, само не е изплашен. Той мина през момчетата като... Да. Разправи ми вече. Добре, влизаме вътре. И да няма стрелба. Ясно ли е?
Ела след мен, Сизо. Аз ли бе? Тия ми, кой друг? Дейв. Дейв, чуваш ли ме? Дейв! Can you hear me? Идваме. We're coming in. Къде ти е пистолета? Шерифе, виж, виж там. Той май не стреля никого. Чакай, бе. Какво си направил с пушката си? Де да знам? Подяволите. А, не, спанака не гоща. Яш, момчето ми, да пораснеш голям. Ма дядо, нали си го изядах вече, моето? Чао, Боби. Чао, дядо. Искате ли нещо? Не съм познавал съпруга ти. Така и казах на мистер Беллоус, че едва ли ще познавате Джек. Но все пак той искаше да опита и тая последна възможност. Искате ли нещо за пиене? Мистер Беллоус. Добро утро, сержант. Чухте ли за сватбата на моста? Оня почти уби заместник шерифа и... Къде е той сега? Няма го. Мисля, че знам къде го намериме.
Искам 5-6 души от вас да дойдат с мен. Хери, убеди се на шерифа и му кажи да дойде в моята ферма. Не, никога не съм виждала. Благодаря, че се обади. До чуване. За теб ставаше дума. Ще се събират тука да те търсят. Бил си опасен. Вярно ли е? Чакай. Татко, мистер Беллоус е с тях. Мога да говоря с него. Те искат да ме заключат. Това не мога да го позволя. Не дай да бягаш. Те всички са кръвожадни. Ловци. Те се чудят кога да застрелят. Мисля, че мога да се оправя. Наед ли е всичко, Джени? Да. Видя ли някого? Да, разбира се. Току-що да дадах закуска на човек, когато търсите. Как така? Нали искаше повече информация за него? Та ти дори не си го познавала. Как така си го пуснала вътре? Той сам си влезе. Аз бях хола. На къде отиде? Той ми каза, че не му хареса да бъде заключен. Влез си в къщата и ме остави да се займа с това. Добре, сега. Разпръснете се. Сержанте, претърсете хамбара. Погледайте хубаво. Джени. Не му правете нищо. Той каза, че не познава Джек. Разбери, Джени, нищо не искам да правя на никого. Искам само да го взема и да го изпратя там, откъдето е дошъл. Ела да ми помогнеш. Чакай, да беше видял той какви ги прави. Сисо! Глупако такъв, като не можеш да стреляш, то пипаш пушка, бе. Какво по дяволите става тук?
Видя ли го? Хайде сега всички насам. Какво става? Научих кой е той. Казва се Кайл Хенсен. Точно както пише на куртката му. Бил е в психиатрична болница. Изкарал е доста тежко време в Виетнам. Бил е в специални части. Два пъти е бил залавен и два пъти е избягал. Последния път бил обявен за мъртъв. 8 месеца не го виждали. Излязъл от джунглата малко преди да се оттеглят американците от Виетнам. От 14 месеца не е обелил дума на когото и да било. Чак април се го освободили. Съветва ни да бъдем внимателни с него. Знаете ли какво ще направим? Сиси Хомер, вземете колите и блокирайте пътя. А останалите в редица ще се опитаме да го изблъскаме. Има ли въпрос? Намерих мотора. Остави го, после ще го вземем. Специални части, а? Какво става? Какво е това? Трябва да го извадим това, Хомер. Джо, вземи пикапа и го откарай при доктора. Мистер Беллоуз, Дейв и Ел, и аз от сега ще се занимаваме с случая. Ще ме държите ли във връзка? Разбира се. Thank you.
let me give you a hand with those. No. Дай да ти помогна. Не, благодаря, Дейв. Между другото, мисър Боллс ми се обади и каза какво е станало. Съжалявам. Видяхте ли го пак? Не, избяга. Ако остане тук, ще го фанем, не се безпокой. О, не, не се безпокоя. Джени, ако се покаже пак тук, обади ми се, нали? Да, разбира се. Знаеш ли, че си много... трябва да се връщам. Ще се обаждам, Сегис Тогис, щом го намираш за необходимо. Разбира се. Приятен ден. Караш си кеф, а? Ти си най-голямото събитие в това графство от урагана през 68-ма година. Добра машина е. Джек също обичаше много да кара мотор. Покрай Боби спрях. Но... И аз също карам. Излизахме заедно да караме. Дава ти усещането за свобода. И ти ли усещаш същото? Да. See that sparrow fly across the cloudy sky. Searching for a patch of sunlight, so am I. I wish I didn't have to follow, and perhaps I won't in time. I live one day at a time. Отдавна не го бях правила. Вече си мислих, че съм го забравила. Когато веднъж си правил нещо, което ти харесва, после трудно го забравяш. Ами нещата, които не ти харесват, мисля, че и те трудно се забравят. Не си от разговорливите. Живях в джунглата 8 месеца. Дума не обели, на когото и да било. А доста исках да има някой с който да си говоря. Когато мистер Беллос ти е говорил, може би ще е по-просто, ако му беше отговорил. Сигурно. Той не е лош човек. Просто сега мисли се за сина си. Търси го. С Джек се оженихме една седмица преди да замине за Виетнам. Бях на 16.
По 4 години вече е обявен за изчезнал. Ти си избегал там на моста. Защо не продължи? А ти защо не ме предаде? Загазихме. Какво става? Седни, седни. Положението е малко тънко. Големия Бик е видял Дженни Беллоус и човека на Сала. Къде? Преди колко време? Спокойно, слушай ме. Кой е собственика на всичко в това графство? Мистер Беллоус, нали? Да. Ако аз с нещо накърня неговите интереси, мен няма да ме преизберат, нали? Ако не ме преизберат, значи и ти ще останеш без работа. Нали? Ще се върнеш на бензиностанцията. Ясен ли съм до тук? Добре. Добре, да ми, ако Джини го е харесала този мъж, мъжът е мъртъв, тя го знае. Само той е твърдоглав. Старец още си мисли, че сина му е жив. Но ако той не играе по правилата, мистер Беллоус не значи нищо за него. А Джини го идентифицира някак с мъжа си, Джак. А ако помниш, Джак беше почти толкова див, колкото и той човек тук, последния път, когато се върна в отпуск. Като гледам как са нещата, мисля да си седнем на задниците и да чакаме да се оправят нещата от само себе си. Как мислиш? Бих се радвал да го изритам, той е сбърканяк от графството, но мисля, че си прав. Върни се обратно при работата си, аз ще идам на риба. Да, трябва да си поговорим. Чакай малко сега. Нямам време за чакане. Какво ти става, бе? Аз съм заложил пари тука. Седни и си затваря устата. Това, което ще ви кажа сега, между нас да си останем, нали? Казвай. Шерифът мисли, че Джени защитава оня. Обаче аз мисля... Той не иска да си навира носа. Сис. Сис, не разбираш какво искам да ти кажа. Когато става дума за Джини, от нас зависи да се избавим от тая досадна дървеница. Аз имам един малък план. Ще дойдете ли с мене? Добре. Сержанте, ще трябва да те използвам и теб. Я да чуем плана ти. Ще се обадя Джаксън. Работата няма да ми отнеме повече от 2 дена. Сега, Боби, ти си мъжа, да се грижи за майка си. Добре, момчето ми. Ще се видим понеделник. Какво има, Дейв? Внимавай си дали е разбрал точно всичко и да следи кога он ще влезе в къщата. Ще видим скоро, Бен.
Отворено е. От кога си взял да чукаш вече? От когато почнах да закусвам. Я виж ти, кой е имал чувство за хумор. Ела, седни. Ще направя един омлет. Знаеш ли, че пера, ако имаш нещо, дай ми го. Ще ти намеря чисти дрехи, които носиш между другото. Сигурно изглежда много зле, а? Да. Има баня. Ще ти дам и чисти дрехи. Извиш. Чуваш ли ме? Да, чувам те. Какво става? Нещо става. Не мога да те позная. Просто не е за вярване. Сега ще трябва да свикам наново с теб. Дай да ти помогна. Бредни се от прозореца. Какво има? Оттатък пътя до дървото има някакъв човек. Кой е там? Сисо, ах ти мръсен язовец. Сигурно има и още. Те винаги се движат на група. Гледай ги, аз ще изляза. Какво има нещо, чукай по прозорец. Там е, там е. Виждам го. Чуваш ли ме? Чувам те, да. Няма да повярваш. Той е съвсем чист, обръснал се. И даже не излежда зле. Чакай да се обадя по телефона. Да. Така ли? Слушай, не давай на Сизо да се превъзбуди и да провали всичко пак. Ако тръгна преди ние да дойдем, обади се веднага. Говори с някой по радиото. Ще чакам следващата им стъпка. Не мога ли да ти помогна? Не, не сега. Чувствам се те безпомощна. Джим, гледай внимателно и да не свършиш пак някоя глупост. Глупост ли? Какво се занимавам с вас, бе? Тоест мутаняк можех да си го пана още преди един час. Сам самичък.
Залягай, бе. Тук са. Колко са? Достатъчно. Какво ще правим? Ти стой тук, аз ще огледам. А ако почнат да стрелят? Бих могъл да изтрепа доста от тях. Мисля, че няма да ми се наложи обаче. Деда си беше тук, мистер Беллос. Той ще да ги оправи. Е, ще им намеря работа, докато се върне. Всички, всички, излиза. Добре, момчета. Той ще излезе оттам. Вземаме позиция. Ще го пуснем да мине от сам дула. Затова нека никой не се възбужда и да стреля предварително. Холма, ти сними някой по-добро дърво за закриене. Добра работа свърши, сержанте. Цялата тази армия, за какво съм е карал? Чакай, чакай да излезе от дула. Знам ли, знам. Тихо там. Вече е време да се показва. А? Може е залегнал някъде там долу. Искаш ли да иде да проведа? Не. Стреляй! Дейв? Как си? Да се махва от тук, Дейв. Внимавай. А, така. Фанахме го. Видяхте ли?
Ама работа, сержанта. Каква я направихме? Не се безпокой, Дейв. В ръцете ни е. Този път няма къде да избяга. Къде отива това, бе? Натисни го. Това е, няма как. Наше. Къде изчезна? Колата ми, Виша. Да не съм чул дума. Нито гък. Чакате, бе, чакате и мене. Явиш. Е, дявола се пада собствената си клопка. Добре, айде сега да чуя всичко. Ела, аз си поговорим в офиса. Women and whiskey done got it all. Hey, ain't life hell?
You've been a complete screw up from the start to the finish. Ти си абсолютен головодник и такъв си беше от самото начало. Казах ти да не се бъркаш тази работа. Какво сега ще обяснявам? А? Взриви колата и още две. Знаеш ли, че ще трябва да разкажем всичко на мистер Беллоуз? Аз ще обясня. Той дойде. Моля ти се, остави ме поне сега на мира. Добре, но поне се избавихме от този сбърканяк от джунглите. You're not gonna like this. Няма да ви хареса това, което ще ви кажа. Я, опитай. Дай да видим какво става. Тая сутрин съм в чудесно настроение. Току-що извадихме колата от реката, него го нямаше вътре. Вратите бяха затворени, прозорците дигнати. Не е ясно как се измъкнал. Чуда се какво ли може да е станало с него. Шерифе. Да. Да. А, мистер Беллоуз. С кого мога да ви бъда полезен? Ами, трудно ми е да ви кажа какъв удар е това за мен. Сина ви беше едно от най-свестните момчета, което знам. Да, сър. Да. Ще уредя всичко. Сам много съжалявам. Ами, в крайна краща вече е официално. Джак Беллоуз е мъртъв. Боби, знаеш, че бих те завела на панира, но той ще дойде тук след седмица. Но просто днес не съм много добре. След това очаквам да дойдат на гости. Кого чакаш? Боби? Запознай се с един мой приятел. Кайл. Брат ти. Как си, Боби? Бите ли панири? Разбира се. Искаш ли да отидем? Ма, там го питах дали го обита. Що ми иска да отиде? Ако и майка ти иска, отиваме. Кошмар. Обади се мистер Беллоуз тази сутрин. От армията. Джак е мъртъв. От дълго време се готвих за тази вест. Но все пак... Боли. Ще си дойде утре. Иска сам да кажа на Боби. Беше видял как се цапна в реката. Видим в 3 часа. Я ви, сето е Джини Беллоуз. С някакъв пич.
see there. Yeah. Yeah. Cease. Cease. Wait, before you get any further, this better be important. Джини, добре да е, добре да е, стой там, гледай ги аз идвам сега. Ето, поощрителна награда. Ние опитахме, а сега и ти. Какво трябва за да спечели мечето? Трябва да свалиш 10 цели, преди да се обърне борда. Тази пушка може ли да стреля толкова бързо? Така казват, но не мога да гарантирам. Разнороден талант. Е, най-сетне ще се избава от тази огромна мечка. Носиш си пистолета. Уморих се, майче. Всички се уморихме. Да поседнем. Тук няма да се стреля. Само ще го притиснеме. Освен това не бива да не види Джени. Ето. Ти ли имаш? Да, майче. Добре, да вървим. Благодаря ти. За кое? За това, че ми връщаш хубавия живот. Сега. Аз си мръднал, аз съм те направил на решето. Ръцете отзад. Как е сега, а? Не пипай масата. Хайде. Къде е Кайл? Извинявайте, видяхте ли човека тук? Да, отиде си с още двама. Е, струваше се да не чак тук на панира, а? Много ми хареса. Това деца забърка с Джени Беллос, ти видя сметката. Дай да ти кажа. Джени е най-готията маска в градството. Всички знаят от доста време, че Джак няма да се върне. Доста от нас чакаме да си опитаме късмета. Е, ще го направим, но ти няма да си между тях. Просто няма да те има тук. Какво търсиш тук, бе? С Дейв сме сте и донесли едно подаръче, едно твое приятелче в колата. Пак ли поркахте? Пушили сте марихуана? Какви ги разправяш, дяволите взели? Я виж, я виж. Честита Коледа. Дейв?
Вие да не би да грешите. Той не го познава. Той не знае кой е той. Олмер, това е нашия Робин Худ. Не го ли познаваш? Обича, нещо ме засърбя палеца. А, не. Не сега. Знам какво ти се иска, но за сега търсим място, къде да го заключим. Имаш ли нещо такова? Ами да. Горе, на седмия етаж. Да го закараме. Добре. Ступи на асансьора. Вземи ключовете. Ако мръдне, натискай спусъка. Айде, стъпвай. Казаха ни, че два пъти си бягал. Значи тая работа тук ще ти бъде фасол. Ако ти се ще да бягаш, ще трябва си просто да опиташ. Искаха да ме заключат. Не мога да го допусна. Не мога. Не мога. Чакате, закуска ли? Елате, влезте. Имам нещо да ви покажа. А, какво, бира ли? Да пукна дано. Е, сега вече е, ти си ми длъжник. Вие всички знаете как да се оправите, нали? Аз си тия да си закусвам, а вие си знаете как. И понеже аз съм тук сега шериф, знаете, че сега не е ловен сезон. Имате половин час. Каквото и да става, аз не знам, нали знаете? Приятно прекарване. Да пукна дано. Е, голям девиц набарахме. А сега да видим, кой ще има честа? Вижте сега,
Тая работа си е моя. И я се наведете в кръг. Изведи го. Айде. Момченце, сега ще ти дам да видиш. Мисля, че го свърши. Бен. Този път няма да го бъде. Ако беше друг, да, но за този ще трябва да проверим. Ако не те беше ритнал... Трябва съба на Дейв. Добре, сега слушайте. Взимате пушките и притесваме реката. Ако видите нещо решава, стреляте. Тук са 9 фута. Това път наистина се удавил. Добре, да, къде е тялото? Защо не изплува? Защо не изплува тялото? Ами, сигурно. Гледах по телевизията веднъж, че хората като скачат от високо, се удрят толкова високо, толкова силно, че целият въздух им излиза и потъват като камъни. Може би с него е така. Аз не съм го чувал, сигурно си го измислиш. Слушай, без обиди, а? Всеки път като кажа нещо, ти мислиш, че лъжа. Просто се чуда къде е тялото. Не искам да не разправяш нищо. Добре, тогава ще държа моята информация за себе си. Айде. Мислиш, че нищо не знам, нали? Знам аз. Нали гледам телевизия? Добре, да гледаш, гледаш. Какво си гренал тази сутрин? Снощ ти е проверял, а? И още как? Да? Да, да. Тук е. За тебе, късметлио. Да, баба. Чакай, бе. Слушай. Ако шерифът се върне и разбере...
Слушай, какво ще направим? Пригответе лодката, ще донесем динамит и ще предоръвим цялата ръка, ако трябва, докато не изкочи тялото. Говорих с Дейв. Идва с динамит. Колко лодки имаш? Четири са на вода. И да отидем да ги проверим. Ти каза, че имаш четири лодки. Ако се сеща това, което и аз се сещам, побързай и доведи хората. Веднага. Оставих заместник шерифа. Не биваш. Не дай, Джетро, ти не си виновен. Тая работа не е твоя грешка. Този Кайл ми напомня на собствения ми син. Сигурно си го бива, това мъж. Какво става? Откаднала лодката. Момчета тръгнем след него. Сега вече динамита няма да ни трябва. Не мога да го оставя тук. Той път като ми падне, лично ще го взривя с една кутия динамит. Ето го, ето го. Къде отиде? Изгубихме го. Чакай да стреля долу при реката. Къде е Дженни? Долу при мостика. Той е проклет мой помощник. Ще му отнема значката. Ето го, видях лодката. Thank you.
Всички ли са тук? Добре. Слушай, там е мостика. Той път ще му пръсна черепа. Там горе е. Да тръгваме. Аз ще почакам тук. Си се мърдай си задника, айде. Тихо. Той сам се покаже. Не трябваше да остане някой долу при реката? Да видим кога ще даде шерифа. Ти желаеш ли си? Все някой е видял, че мостик е изгорял и ще дойде да види какво става. Стой тук и мълчи. Хитро се подредихме, а сега какво? О, нямам търпение просто да чуя какво е станало. Тихо. Чувам лодка. Лодка. Чух мотор, бе. Какво да го дари? Камък. Той иска да стоим тук. Опитва се да ни убие един по един. Той не е човек, той е. Знам ги аз. Знам го. Те са му бъркнали в мозъка и са го изпратили. Той е шпионин сега. Изпратен е специално. Да саботира страната отвътре. Затвори си веднага мръсната уста, че... А, искаш да опиташ моите зъби? Сега ще видиш ти. Хайде! Искате ли нещо от мен, а? Хайде, кой е? Хайде, приятелю! Гепе ги тия, в ръцете са ми, хайде! Стига! След мен. Плувай. Swim. Баба! Баба! Иди да я фанеш. Голема история стане. Тук е, стреляйте! Стреляй, тук е! Къде бе? Ей там! Шерифът иска да те види. Дейв момчета са там. Оня пак избяга.
избара динамита. Бомбардира момчетата. Добре, добре. Предаваме се. Какво искаш? Фърлете пушките в реката. Фърли ги, фърли ги! Чакай да се прицела още веднъж това копеленце. Как си? Край! Трябва да отидем при лодката. Никакви лодки. Плувайте. Добре. Дей, хайде. Хайде, момчета, да се махаме. Махайте ми се от пътя, не ми пречете. Свали си обувките, няма да изкараш до другия бряг. Виж. По-хубаво се махи от това грасло, че... Добре, добре, чакай. Видяхте ли? Ето го. Вижте го само. Той е лук. Мистер Беллоус, единственият безопасен начин да го махнем от тук е да изкараме кучетата. А, не, баба. Джени каза, че на него му харесвала тази земя. Що се отнася до мен, той може да си остане тук. За първ път виждам сам войн да печели война. Я да помогнем на тия нашите герои да излязат от реката. Searching for a patch of sunlight, so am I. I wish I didn't have to follow, and perhaps I won't in time. I live one day